469 Горна Оряховица. Благодаря ви, че сте тук на заключителната предизборна среща с кандидатите за кметове на кметства, кандидатите за общински съветници и кандидата за кмет на община Горна Оряховица, издигнати подкрепени от политическа партия ГЕРБ. Както всички знаете, време е за избори на 25 октомври. Изборът, свещеното и конституционно право на всеки българин, в частност горно оряховчанин, ще бъде упражнено. Вярваме, че вие ще го направите гласувайки, защото отговорността е изключително голяма пред всички вас. Вие гласувате за кмет на кметство, за кмет на община, за кандидати за общински съветници. Както разбира се, знаете, вече се гласуват и преференциално, да не забравяме и националния референдум. Ние сме тук тази вечер, за да ви предложим един проверен вариант в управлението на община Горна Оряховица. Един мандат, успешно управление с видими резултати за Горна Оряховица с много лесен номер 1. Думата за откриване тази вечер има общинският председател на партия ГЕРБ Горна Оряховица, Деница Цветанова. Добър вечер, дами и господа, скъпи съграждани, съпричастни към каузата ГЕРБ. След многобройните срещи, дискусии и хилядите стиснати ръце, стигнахме до тази вечер, обединени от принципите и политиките на политическа партия ГЕРБ. Поех ангажимента и отговорността да застана начело на отбор номер 1, защото инженер Добромир Добрев е вдъхновение не само за мен, но и за целия екип, със своята енергия, със своята всеотдайност и със своята амбиция. Политическа партия ГЕРБ има честта да представи инженер Добромир Добрев, който е най-достойният кандидат за кмет на община Горна Оряховица. Той е водач с доказани качества, професионалист. Той трябва да продължи напред, за да има още по-видими резултати за нашата община. През мандат 2011-2015 година инженер Добрев и неговия екип проектираха, градиха, генерираха идеи и събития. Затова, по силата на вашата воля, инженер Добрев и екип номер 1 трябва да продължат напред, защото те имат конкретна визия за община Горна Оряховица, за по-доброто, за изграждането на общината като по-добро място за живеене. За да подкрепи екип номер 1, с нас днес е народният представител от 43-то Народно събрание на Република България, инженер Клавдия Ганчева. Моля вашите аплодисменти за инженер Ганчева. Уважаеми съграждани, уважаеми съмишленици, отново сме пред труден избор. Изборът за местна власт. Аз съм сред вас, сред хората, които само преди година гласуваха доверие на мен, оценявайки екипността, оценявайки компетентността. Благодаря ви. Изказвам увереност, че вие на 25 октомври ще подкрепите човека, който създаде тази екипност. Човека, който изпълни на 90% всичко заложено в програмата за управление при изтеклия мандат, инженер Добромир Добрев. Верният избор, правилният избор е за отбор 1 да върви напред по начертания път. Нека на 25 октомври излезем и гласуваме с номер 1 във всички интегрални бюлетини, с номер 1 за кмет на община, с номер 1 за кметове на общински места, с номер 1 за общински съветници. Нека продължи екипната работа. Нека продължи изпълнението на поставените цели
Нека продължи успешното взаимодействие на всички институции и власти. Гласувайте! Моят кмет е инженер Добромир Добрев. Моят избор за общински съветници е с номер 1 в интегралната бюлетина. Успех! Нека продължим заедно напред! Уважаеми госпожи и господа, след тези думи и цветя дадохме началото на заключителния среща предизборен концерт, в който ще ви представим абсолютно всички кандидати за кметове на кметства и кандидатите за общински съветници, водач на листа и кандидат за кмет на община Горна Оряховица под номер 1 от политическа партия ГЕРБ. Започваме с село Паиси. Първо кандидатите на кметства: Снежана Велкова, дългогодишен администратор, кандидат за кмет на Паиси. Николай Юрданов, кандидат за кмет на Горски и Горен Тръмбеш. Той си извинява, че не може да присъства тази вечер. Райна Цветкова, дългогодишен кмет на село Стърлец и кандидат за кмет на село Стърлец. Маринчо Маринов, дългогодишен кмет и кандидат за кмет на село Горски и Горен Тръмбеш. Петър Радославов, дългогодишен кмет и кандидат за кмет на село Крушето. Венета Василева, ново лице в изборите, пуска се в битката за село Правда. Владимир Илиев, дългогодишен кмет село Янтра. Поздравява ви и се извинява, че не може да присъства. Иван Костов, кандидат за кмет на село Писарево. Йордан Петров, кандидат за кмет на село Върбице, който също отсъства тази вечер, за което се извинява. Марин Тодоранов, кандидат за кмет за втори мандат на село Поликраище. Представяме ви Ясен Янков, дългогодишен, утвърдил се кмет на село Първомайци и кандидат за кмет. Нели Грошкова, ново лице в тези избори, пуска се в битката за село Драганово. И потвърдението, той започна като най-младият кмет, но вече най-дългогодишен, утвърдил се кметът на втория град в община Горна Оряховица, град Долна Оряховица, Григор Минков. Уважаеми госпожи и господа, представяме и кандидатите за общински съветници и техните номера в листата на отбор номер 1. Под номер 33 Венетка Кавръкова, предприемач. Представяме и под номер 32 Димитър Великов, специалист информационни технологии. Номер 31 Елеонора Иларионова, педагог. Номер 30 Красимира Енева, администратор. Номер 29 Стефка Колева, администратор. Номер 28 Иван Илиев, юрист, адвокат. Номер 27 Виолета Новакова, техник-технолог. Номер 26 Писер Борисов, социален работник. Номер 25 Анелия Турмачиева, социален работник. Номер 24 Даниел Трифонов. Номер 23 Добрин Дериджиан, предприемач. Номер 22 Цветан Песаров, търговски менеджер, отсъства се и поднася своите извинения. Под номер 21 Димитър Милушев, машинен инженер. Номер 20 Милчо Милев, управител на фирма. Номер 19 Габриела Чотова, учител. Номер 18 Йордан Бойчев, менеджер. Номер 17 Стелияна Христова, музикант. Номер 16 Соня Георгиева, балетен педагог. Номер 15 Пеньо Карамочев, управител на фирма. Номер
14 Янко Янков, художник. Номер 13 Румен Иванов, инженер, извинява се, че не може да присъства тази вечер. Номер 12 Ивка Папазова, строителен инженер. Номер 11 Ангел Колев, менеджер, извинява се, че не може да присъства тази вечер. Номер 10 Георги Пишев, управител на фирма. Номер 9 Димитър Николов, журналист и издател. Номер 8 Светлана Ганева, строителен техник. Номер 7 доктор Диана Даскалова Апостолова, лекар. Номер 6 Сардор Ганчев, икономист, извинява се, че не може да присъства тази вечер. От номер 5 Николай Георгиев, финансист. Номер 4 Йорданка Кушева, филолог. Номер 3 Даниел Костадинов, икономист. Номер 2 тя откри предизборен концерт. Деница Цветанова, юрист, адвокат. Госпожи и господа, представяме ви кандидата за втори мандат, водач на листата на отбор номер 1, инженер Добромир Добрев. Уважаеми съграждани и приятели от община Горна Оряховица, преди 4 години вие ми се доверихте и ми дадете кредит на доверие да поведем община Горна Оряховица в правилната посока. Първото предизвикателство, което бях изправен, е да намеря правилния екип, който да тръгне в тази посока. Екипът, който създадохме, макар и забързо, оправда очакванията и резултатите не закъсняха. През целия мандат, 4 години, община Горна Оряховица получи допълнително финансиране в размер на 36 милиона лева. 26 милиона с усвоените средства от еврофондовите. Най-мащабният проект в общината през последните 25 години беше канализацията на село Първомайци. Проект, който беше завършен успешно, проект, който всички селени на село Първомайци могат да се възползват от него. През тези 4 години бяха много трудни. Много трудни за екипа да се справи отговорно с задачите, които бяха поставени. Общината получи едно доверие, заедно с което беше дадено от съответните министерства, и общината попадна на едно от 39-те места на развиващите се общини. Място, което през следващите 4 години ще има възможност да се финансират проекти на близо стойност над 20 милиона лева. Това са проекти, които разработихме с екипа. Това е централна градска част реновиране, братя Гранчарове, детски кът, училища, детски градини, тези, които в момента не са включени в проекти. Това са готови проекти и това е гордостта, която ние оставяме в общината след 4 години управление. Това са проекти, които 20 милиона от тях ще бъдат усвоени за тази цел. Следващото нещо, което е гордо за управлението, че когато тук преди 4 години като основна цел и задача бяхме поели, е безработицата в общината. Мога да заявя смело, че в момента по статистика на Бюрото труда безработицата е 6,3%. Началото на мандата беше 10,3%. Това е едно постижение, което се постига с много труд, диалог с бизнеса в Горна Оряховица. Създадохме една благоприятна среда за привличане на инвестиции, работа с хората и създаване благоприятни условия за бизнес средата в общината. Това нещо ще продължи, защото има много национални проекти, които са свързани с развитието на общината за напред. Магистрала Хемус, която ще минава с 13 км през територията на общината.
скоростния път, който всъщност минава Свиленград, Букурещ, Свиленград и ще минава също през територията на общината. Летище Горна Оряховица. За 2 пъти се пуска концесията, не е правилно никога. И се надявам до края на годината да имаме и концесионер. През мандата се отвоиха средствата и за култура. Наистина с добрата работа с Общинския съвет, тези средства от 100 000 се отвоиха на 200. Развихме Международния фолклорен фестивал Рапче, нова музика. Празника на Горнооряховския сужук, който все повече набира популярност и в цялата страна. За спорт средствата се дигнаха 3 пъти. Спортните клубове получиха облекчения. Всички разходи и консумативи, които се ползват от клубовете, се плащат от общинския бюджет. Това са средства, които отиват пряко за нашите деца. Средствата за даровитите деца се дигнаха 3 пъти. Това са нашите деца, които ние инвестираме в тях. Много са нещата, които се говорят, много са обещания, които трябва да се изпълняват. Ние обещаваме малко, но знаем, че ще изпълним много. Малко е времето да изпълним нещата, които сме си набелязали за тази цел. Да разгърнем потенциала, който имаме. Затова дълъг е пътя, но всъщност стоя с много трудности. Аз съм сигурен, че аз и моя екип, ако вие всички излезете на 25 и подкрепите номер 1, ние всички ще оправдаем вашето доверие, защото ние знаем как, защото знаем и милеем за нашата община, нашата кауза Горна Оряховица. Започнахме заедно преди 4 години. Нека да продължим и следващите 4 години през мандат 2015 и 2019. Благодаря. Уважаеми госпожи и господа, още веднъж вашите аплодисменти за кандидати за кметове, кандидати за общински съветници, по ваша листа и кандидат за кмет в община Горна Оряховица, инженер Добромир Добрев от номер 1. Нека да ги изпратим и да им пожелаем подкрепа и успех на изборите. Кандидатите за кметове на село Паиси Снежанка Велкова, на Горски горен Тръбеш Николай Йорданов, на село Стрелец Райна Цветкова, на село Горски горен Тръбеш Маринчо Маринов, Петър Дослав, Макрушето, Валентина Василева, село Правда, Владимир Илиев, село Янтер, село Писарево, Иван Костов, Йордан Петров, село Върбица, село Поликреща Марин Тодоранов, Ясен Янков, село Първомайци, Нели Грошкова, село Драганово, Григор Минков, град Долна Оряховица. И кандидатите за общински съветници под номер 33 Венетка Кавръкова, номер 32 Димитър Великов, номер 31 Елеонора Иларионова, номер 30 Красимира Енева, 29 Стефка Колева, номер 28 Иван Илиев, номер 27 Виолета Новакова, номер 26 Бисер Борисов, номер 25 Анелия Турмачиева, номер 24 Даниел Трифонов, номер 23 Добрин Териджан, номер 22 Седан Песаров, номер 21 Димитър Милушев, номер 20 Милочо Милев, номер 19 Габриел Чокова, номер 18 Йордан Бойчев, номер 17 Стелияна Христова, номер 16 Соня Георгиева, номер 15 Бенил Карамочев, номер 14 Янко Янков, номер 13 Румен Иванов, номер 12 Ивка Попазова, номер 11 Ангел Колев, номер 10 Георги Пижев, номер 9 Димитър Николов, номер 8 Светлана Ганева, номер 7 доктор Диана Дъскалова Апостолова, номер 6 Садор Ганчев, номер 5 Николай Георгиев, номер 4 Йорданка Кушева, номер 3 Даниел Костадинов, номер 2 Деница Цветанова,
Благодарим за подкрепата на народния представител, който си отгорно рекорд, инженер Клавдия Ганчева. И водач на листа кандидат за кмет на общината, инженер Добромир Добрев. Уважаеми госпожи и господа, тази вечер на заключителния концерт отбор номер 1 залага на принципа красиви, местни, свестни, национално и международно известни. Това са тези, които ще ви задоволяват тази вечер. Открито беше началото с земята на Орфей, танцът подходящ леко и националистично за този концерт от класически балет Грация. А продължаваме сега с балет Калина при народно читалище на Преда 1869 с ръководител Калинка Генова. Приятно гледане, благодаря ви, че сте с нас. Започваме. Модернистична проява за откриване на нашия концерт. Балет Калина ще ги видим още веднъж тази вечер. А сега ви представям вече видяхте на сцената като кандидат за общински съветник, но дистанцираме, разделяме го и ви я представяме като гласът на България. Стелияна Христова и нейната съвместна програма с класически балет Грация. Вашите аплодисменти. Стелияна Христова. Стели. Заповядай.
In my
публика от Русия, България, уважаеми госпожи и господа, с класически балет „Красноярска съвместна програма“ чухте и късната посветена на тези избори, които те изпяха You are the one, my number one, номер едно. Това беше и посланието, тъй като опита се да излезе от ролята на кандидат за общински съветник, затова малко се забави, но ще я видите след малко с още една изненада тази вече на сцената, коя е тя след броени минути, отделени на модерен балет и балет Калина при Народно читалище Напредък 1869. Приятно гледане! Интересно представяне на балет Калина. Сега, уважаеми госпожи и господа, казах за изненадата. Той влезе в графата, за да се повторя за всички, които са го пристигнали. Съвсем му прилича да го представям като млад, свестен, национално, международно известен. Няма нужда да представя Николай Манолов.
вечер, благодаря много. Абе, с две думи, най-си е хубаво у дома. Нали? Най-си е хубаво вкъщи. Особено като знаеш, че пък вкъщи си номер едно. За да поемем в една хубава европейска посока, имаме нужда от хубави европейски личности. Аз много внимателно гледах в последните 3 дни, пътуваме заедно с целият отбор. Скъпи приятели, много е важно изречението и думата "пътувах с целият отбор", тъй като сам човек нищо не може да направи. Да, господин Добрев е доказал себе си човек, който е градил, надгражда, но зад него има един прекрасен екип. Аплодисменти за тези прекрасни хора. Които са ми изграждали и мен в течение на времето, тъй като в тази листа има много мои близки приятели, хора, които са ми помагали във времето. Моята класна ръководителка госпожа Кушева, моят близък приятел Дидо Костадинов, кмета на Долна Оряховица, изобщо страшно много хора, които са ми подали ръка в тези трудни моменти, тъй като истината е, че за да тръгнем нагоре, ние трябва да тръгнем от някъде. А къде би било по-добре от нашия роден град Горна Оряховица? И сега искам специално за вас да ви изпълня песента, която е определена като химн на Европейския съюз, тъй като ние трябва да градиме Горна в европейския облик. Аз виждам, че е поставено много добро начало, но за да се продължи това, за да се гради, ние трябва да продължим с правилните избори. А правилният избор е с бюлетина номер...
Dammi una mano che vedrai si torna. L'Europa non è nostra. C'è una canzone italiana per voi. Insieme Unite, Unite Europe. L'Europa non è nostra. C'è una canzone italiana per voi. Insieme Unite, Unite Europe. Благодаря ви много. Колко е хубаво да си номер едно вкъщи. Майко ми. Мамо, колко е хубаво да си номер едно вкъщи. Що ли аз не съм номер едно за тебе? То по-важното е на 25 да излеземе до урните и да гласуваме с бюлетина номер? Чакайте сега, чакай. В момента в Търново нашите приятели също правят концерт. Заключителен. Господин Даниел Панов, също човек, който заслужава адмирации. Обаче, аз казвам на 25 да излеземе и да гласуваме с бюлетина номер и с чува едно. А пък после, те били боляри, ние не сме боляри. Как да станем боляри като едно? Я да ви чуя, на 25 с бюлетина номер? Така. Сега, като се чуваме по този начин, искам да ви представя и една млада моя колежка. Аз съм я возил в детската и количка, а пък днес казала, че станала кандидат за общински съветник. С песента "Чуй ме" искаме да ви напомним, че първо трябва да слушаме какво ни говорят, после пък да го изискваме, но най-важното с бюлетина номер Стели Христова. Доста пораснал, както я возих в количката. С усмивка на дете аз те помня и днес. И в моето сърце мястото е за вас. Загубих те преди, но сега ме боли. Рискувах и простих, но все още си ти споделени. Променихме света, разделени. С теб убихме смеха, не остана нищо дето за нас да рисува пак, да ни дава живот уморени. Пак се връщаме там да намерим
успях, бързах, закъснях и без теб живея без сърце. Абе ти защо ли се научи така да казваш благодаря? Благодаря ви. Чакай сега. Сега, господин Добрев, аз познавам вашата прекрасна съпруга Дарина, познавам и вашите прекрасни деца, но има една уникална българска песен. Ти, нали може на ти? Благодаря. Ти вече си вършиш работата толкова много години, много добре. Нали? Да. Как не казва така за мен, а пък... Добре. Но, истината е, че за да си професионалист, определено куца едното, а пък на другото даваме газ. Това е личен опит. Първата ми любов е от Горна, първата ми катастрофа е Горна, те са свързани. Но, навсякъде където ходя, ме изумява как бъдещите кметови, а в нашия случай и настоящи бъдещ, нали, направо ми изкриват шапката как пеят. Тук така ли ще? Аз ще запея, ти ще кажеш с Богом моя любов, защото много работа ни чака. Много работа. Новия програмен период, много нови проекти. Аз обичам моя роден град. Истината е, че аз наистина обичам Горна Оряховица. Вие знаете, където и да се появим, макар и за малко или за повече, трябва да знаем откъде сме тръгнали. Господин Добрев знае и прави много за нашия роден град. Затова аз го подкрепям, затова искаме вие да го подкрепите. И затова сега с мен искам да пеете тази прекрасна българска песен и ти също. Нали да знаем? Ти тръгваш с дъжда, пуст без теб дома, аз не плача. И така мене остани в моя живот към пропаст, сякаш вървя и нежна смърт от любов. Зуба, готови ли сме сега всичко? Много си мълчат твърдо и
Благодаря. Научи се да казва благодаря. Вие ще избирате, а тя не казва благодаря. Да, последната песен, уважаеми дами и господа, с която искам... Ти нямаш 18, сега нямаш право на глас. Ще си говорим после. Тя е една много красива българска песен отново. Аз държа на българското, държа и на качественото. Навсякъде обичам да казвам за горноряковския суджук. Нали? Има едни много хубави бомбонки също. Между другото, аз всеки път като ходя към София и нося бомбонки, то желе на Лили Иванова. Знаете ли го това? Нали? Да. Да. Ние всички искаме едно нещо, а то е Горна Оряховица да просперира, да не спира, да се развива, да градим, да се развиваме всички заедно. Уважаеми дами и господа, аз съм си в моя роден град, така че ще си позволя, скъпи приятели. Единственият начин това да се получи е да дадем правото на тези хора, на този екип, на този отбор да управляват, да продължат да градят, да продължат да се развиват. А как може да стане това? Това може да стане само ако ние дадем нашия глас за тях на 25-ти. С бюлетина номер 1 и ако дадем, ние ще можем да искаме. Песента се казва "Ако си дал", надявам се да ми помагате. Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истинно, но винаги идваш, идваш при нас. Ако си взел от славата на някой друг дори една частица, ако си чул от клюката и ако вториш дори една секунда, ако си враг на Боблия, но го послушаш дори един единствен път, ако си ял от залъка на свой приятел и го забравиш, дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо, дали е трябвало изобщо да се раждаш? Дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо
изобщо дали е трябвало изобщо да се раждаш. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе. Любовта към хората. И никой нищо не ще ти отнема. Вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Благодаря ви много, уважаеми дами и господа. Благодаря. Ще ви помоля още веднъж от сърце, ако искаме да се развиваме, ако искаме да продължим в този прекрасен момент да градим, нека на 25 всички излезем, дадем своя глас за добрия отбор. Бюлетина номер 1, господин Добрев, тези прекрасни общински кандидат за общински съветници, и нека Горна Оряховица да продължи в правилната посока. Благодаря. Много сентиментален и лиричен става, като се дойде Горна Оряховица, не може да спре да говори и пее. Николай Манолов, уважаеми госпожи и господа. В днешния концерт, разбира се, ще наблегнем и на български биткро традиции и култура. Сега ви очакваме на разходка през фолклорните области на България, претворена от фолклорна компания Сидер Войвода при Народно читалище Братя Грънчарови 2002 Горна Оряховица с ръководител Иван Иванов, който изрази безрезервната си подкрепа за инженер Добрев. Приятно гледане! Thank you.
Atenino
фолклорна компания Сидер Войвода, примерно читащите братя Гранчарови 2002, заедно с танца за любителски танци и хора, фолклорна броеница при същото читалище с художествен ръководител Иван Иванов. Благодаря, че бяхте с нас на днешния концерт, в който танцуваха Стеляна Христова, Гласът на България, Николай Манолов, балетите Грация и Калина и фолклорна компания Сидер Войвода. Хора на тази сцена, които присъстваха, които през годините винаги са били подпомагани и са имали съдействието на инженер Добрев и на неговият екип. Благодаря ви, че бяхте следващата среща в тъмната стаичка и пред урните на 25 октомври. Приятна спокойна вечер!